поканих да представя Божидар Стрегин, ръководител на оркестър Младотракийци, голям критичар. Добър човек за Благой Манчев. Именно заради него сме тук днес. Пожелавам му от цялото си сърце да е много здрав. Защото такива добри хора почти не се срещат вече. Бъди много здрав. Ти знаеш, че много те обичам.
ти кайдани. Ала бе мама ходила, ходила пръстен менила, ходила пръстен менила, пък мене не ме питала. Продължаваме с песента Стоян за Стамбул замина. Тежка кирията кара, кирия жълта пшеница и си на станка думаше, Станко Льолозен Грачанко. Още поздрави пристигат много специално за Благой Манчев. С пожелание за много здраве. Тука оставям при моята стара майчица с нашите дети дечица. При моята стара майчица с нашите дети дечица. Късно за вода не ходи на Лазарово кладенче, че ми е Лазар душманин, кани съда да открадне. Ще стана да се темени, най-новата си премяна и си за вода отиде на Лазарово кладенче. Продължаваме с песента Вдигна се Стано Беглишко. Много специален поздрав от семейство Гильови, от семейство Гильови за Благой Манчев. Дигна се Стано Беглишко, Стано след Стано вървеше, Стано след Стано вървеше, най-подир първи млад Стоян. Tu